23 е оценката на София на лента. Също да, много, доста добра много оценка. Висока оценка. А сега ще проследим Елени Келайдити от Гърция. Шокирани останахме и ние. Няма какво да... Допусната в обръча се събра и заграя една много красива лирична топка. Ти отбеляза прекрасните пируети, които днес се получиха. Нямаше изпускане на бухалките, но пируета не се получи. Много интересни са и нейните бухалки, наситени с много ситна техника, интересни хрумки. Да, отличават се белорус.